От много време насам искам да направя няколко подобрения по моята кола. Това е CLK 2003 година, като в момента съм се заел да сменя първо топката на скоростния лост с маншона, понеже вече е супер амортизирано. Не съм сигурен дали някога е сменена, понеже колата е 23 годишна вече, може би това е оригиналното. Купил съм ново. Ще го сменим, направо ще легне и ще заспи. Другото е медия за колата. Най-накрая стига с тия радия, стига с тия трансмитери. Сменяме го това нещо, това излиза старото, вкарваме новото. Процедурата е много проста. Вадим този детайл, нужно не е единствено едно такова пластмасово инструментче щанга. След като махнем този детайл от около топката, вадим ето тук този детайл с централната конзола, а след това имаме достъп до няколко болта тук и като цяло демонтажът е доста лесен. Това, което ще ни затрудни, може би окабеляването на новата медия. И освен щангата ще ни трябва една отверка Torx 20, това е всичко необходимо. Първото нещо, което трябва да направим е да изкараме ето този детайл. Той излиза изключително лесно, държи се на няколко щипчици. Като изкараме него, изкарваме и тук маншона. Отдолу обелваме го така, боже колко е мръсно. Има една блокировчица, щипчица. Това трябва да го отделим долу. И след като стане така, след като отвъртим ето тази част, пускаме надолу, хващаме лоста и нагоре. И за ето така. Майко мила. Мале. Ужас, човек. Бах ти мръсотията. Ти го фърляме там, той е в историята. Така. Това също го мятаме. Тук има щипчици. След като изкараме това, отделяме го настрани. Идеята сега е да премахнем пепелника. Той се държи на ето тези две щипки и за целта ни трябва ето такъв инструмент, за да можем да го изкараме по този начин. Леко. Пепелника е навън. Идеята сега е да изкараме ето този панел. Той се държи ето тук. Има болче. Развиваме го. Мисля, че е Torx. Т20. След като развием двете болчета, съвсем леко и нежно издърпваме с ръце и детайла е навън. Ето го. Сега изключваме двете букси, тук тази и тук тези също, за да може този детайл да го махнем настрани, да не ни пречи, и достъпа до радиото и жабката са ето тук по два болта от всяка страна. Вадим ето тази буксичка. Вау! Братле! Дърпаме надолу и тази букса е навън. С това този детайл го
пускаме тук настрани. Да не пречи. И сега какво имаме? Имаме по 2 болта от всяка страна, като моите в момента на жабката виждам, че липсват на тази жабчица. Затова развиваме първо тук. Трябва да са те 20, разбира се. И от другата страна също. И радиото с жабката официално е навън. Сега това го пускаме на някъде настрани. Ето го радиото навън. Хора! Уникално. Сега мисля, че е окей. Бързахме захранването. Ами... Нека да проверим. Контакт. Сега тук, това не е за GPS-а. Тук има букса, на маркировката просто завиваме буксата. Събираме тия кабелаци тук. Ужас. И официално вече имаме инсталирана медия в колата си. Нереално, човек. Бах ти кефа! Уникално, хора. Ево. Сега какво трябва да направим? Трябва да сложим този панел. Така.
В началото бяхме разкачили една букса. Ето е, сега вече влезе. И защипваме с щипката да е отгоре. Наместваме тук. Сега завих ето тук. Ето тук. Сега наместих от другата страна. Ето тук. Завиваме и там. Перфектно. Остана да сложим това и новия маншон. Така. Тук трябва да има пространство. Така. След като е защипало, да легне по гнездото.